Добър вечер, уважаеми зрители на Алфа. Това е всекидневният ми коментар, който от преди нова година започнах да правя и смятам да го правя, когато мога, когато имам възможност, тъй като разбрах, че има нужда от това много наши привърженици да чуват директно какво ви казвам, какво мисля. Всяка вечер от 7:10 заставам пред вас на живо студиото на Алфа, за да ви казвам какво смятам по най-различни въпроси. Днес ще ви говоря за Ботев, тъй като днес и утре се провеждат тържества по случай рождението на нашия велик поет, писател, публицист и национал революционер. Нарекал съм темата Ботев параван за гузни, защото това наистина е така. Ще ви кажа, ще обясня и ще дам и примери защо. Защо го смятам, че е така и защо то наистина е така. Но първо ще ви покажа кадри от други чествания, от други години, защото всяка година, пък на 2 юли, се изсипва политическата класа, така наречена. Представители на парламента, на управляващото правителство, на общините, кметове, застават на околчица да измият съвестите си гузните. Тук виждаме кадри, в които полиция, многобройна полиция, ни обкръжава, както винаги, много пъти се е случило с нас Атака, защото някой наредил да, например, да не сме там, а да сме 10 метра по-над някъде другаде. След което искаха да вземат нашата уредба, защото ние си носим подвижна звукова уредба. Тя се захранва с агрегат, с нафта, за да можем да сме мобилни на всяко място. Стигна се до там, че цивилни униформени полицаи просто я отмъкнаха агрегата, буквално го откраднаха, нещо, което е законно нарушение, защото то е собственост на партия Атака, за да не можем да се включим и да не мога аз да говоря срещу тези, които застават на една трибунка, чинно, и там съответно кмета или който управлява в момента, или председател на парламента, произнася някаква реч. Речите, както виждате, са написани винаги. Това е официалната трибунка. Виждате Станишев, виждате Цветан Цветанов. И сега, сигурно в средата, това е кмета на Враца. Това е годината 2009 година, в която е имало избори и ГЕРБ са станали сила номер едно. През предишните 2-3 години Атака понесе целия удар и изнесе целия огън срещу тройната коалиция НДСВ, ДПС и БСП, но нашия народ възнагради ГЕРБ за тая работа, макар че ГЕРБ не бяха си мръднали пръста да свалят тройната коалиция. Така решил народа, така е преценил, така беше избора на ГЕРБ за ГЕРБ. И те станаха първа сила, а ние имахме 21 депутати тогава. Сега да се върнем на темата Ботев, защото това е темата, с която ще ви занимават следващите ден-два, може би. Как са минали тържествата в Калофер, как са минали тържествата, как са застанали чинно и са изпълнали снага президент, военен министър, други министри, председател на Народното събрание, единия в Калофер, другия пред паметника на Христо Ботев в Борисовата градина. И в същото време, уважаеми наши зрители, в същото време, когато тези институции ще похарчат сигурно 50 хиляди за целият този салтанат, за да може да отиде председателката на парламента, да се наредят височайши особи, да пристигнат с колите си, да се подреди музика, да се платим след това коктейл, защото винаги има коктейл след това, сигурно там ще отидат някъде толкова пари. Грубо го изчислявам, не знам точно, не съм гледал сметки, но така грубо. И в същото време има един човек, който е пряк наследник на Ботевата фамилия по мъжка линия. Той е правнук на брата на Ботев, казва се Боян Ботев. Може ли, колеги, да пуснем неговата снимка, да припомним? Това е Боян Ботев, той е гостувал на телевизия Алфа. Той е бил гост на нашата телевизия. Познаваме се лично с него. Благодаря ви. И неотдавна ме потърси за помощ. Каква е помощта? Човекът търсеше 3000 лева, за да може да направи издание, специално издание, посветено на кръглата годишнина от рождението на Ботев.
сега 2018 на 6-ти. И затова му трябваха 3000 лева, защото каза, че в това издание ще бъде специално, ще има в него може би неизвестни писма, документи и така нататък. Ще бъде луксозно направено, както трябва за една годишнина. Той е председател на фондация на името на Ботев и по този начин събира средства и прави каквото може. И му казвам, добре, Министерство на културата, други институции не се ли заинтересуваха? Обръщахте ли се към тях? Да, обърнах се, но никакво внимание. И сега забележете, уважаеми зрители на Алфа, драги мои сънародници, българи. Боян Ботев, пряк наследник на Ботевата линия, по мъжка линия, Ботевата фамилия, не може да намери 3000 лева. Връща се към мен, аз му ги дадох. Като лични средства, не партийни, като лични, защото чувствам се лично ангажиран, да изваря толкова пари, да се лиша от други работи, но да ги дам, за това да има едно хубаво издание с юбилейно, с творбите на Ботев. Тук пред мен има една такава книга с негови фелетони и статии. И те трябва да се четат, може би, не знам, някой няма, че ме обяви, че кустунствам, аз казвам, че те трябва да се четат статиите му по-често, отколкото стиховете, които все пак са известни. Учим ги от деца, в учебниците. Всеки е чувал нещо поне от стихотворенията на Ботев. Статиите обаче, фелетоните му са, твърдя, убеден съм, неизвестни за огромната част от българското общество. И така, Боян Ботев намери своите 3000 лева от мен, за да издаде съчиненията на великия публицист и поет. Не от Министерство на културата, не от Министерски съвет, не от институциите, които дават пари за какво ли не. Няма да изборявам, вие си знаете. От частно лице. Да, аз съм и народен представител и общественик, но в случая ги дадох като частно лице, защото се чувствах ангажиран. Той ми каза, че също така търси средства, за да направи цяла верига от чествания на Ботев и ме помоли да помогна каквото мога. Разбира се, ще помогна, разбира се, ще лобирам и пред министър на културата, и пред министър-председател. Имам тази възможност. Но ако не бях коалиционен партньор на управляващата партия, ако не бях, така се каже, част от властта, кой ще е да ми обърне внимание? Никой. Както е било преди. Напротив, щяха да изпращат полицейски части, да ни обграждат, да блокират всяка наша стъпка и да ме разглеждат като обществен враг. Това беше 10-12 години, почти без прекъсване. И сега да ви прочета 2-3 неща от Ботев, които съм сигурен, че не сте ги чували, защото вие сте чували, жив е той, жив е, вие сте чували на прощаване и така нататък. Гениални стихотворения. Но сигурно не сте чували какво мисли Ботев, защото сега в елените тържества, в които председателката на парламента и други официални лица ще държат речи, написани им от техните пиари и съветници, сигурно ще стане дума, че Ботев е един от тези, които ни е приобщил към евроатлантическите ценности. Е, не. Ботев е бил гениално наясно с подлата роля на Европа тогава, тогавашния Европейски съюз, който тогавашния Европейски съюз е удължил нашето робство, нашето турско робство. И го казва много ясно. Ето ви цитат. Това е от статията «Турция ще се намери между три огъня». 1875 година е писана в Букурещ. Цитирам. И така, ако Европа и да е защитавала до сега Турция, той е укор на съвременното човечество и ако е да проливала своята кръв за някакво си ефемерно политическо равновесие, то тя е правила това по убеждение, че славянските племена на Балканския полуостров не са давали никакви гаранции за самостоятелен политически живот и че нейните банкери на Европа, бележката моя, и промишленици са извличали голяма материална полза от неспособността на полудивото азиатско племе. Тук има Ботев предвид, край на цитата, има предвид турците. Значи, той казва, че Европа е защитавала Турция, защото нейните банкери и промишленици са извличали ползи от тази полудива държава и нейните владения, поробените от нея народи. Следващ цитат,
От статията Турция отива към пропадане, 1875 година. Цитирам. От Махмуда и до сега Турция е вървяла с гигантски крачки към своята пропаст, а от времето на Възточната война тя се е държала само чрез милостта и интереса на Западна Европа. Христо Ботев, края на цитата. Христо Ботев ви казва през 1875 година, че Османската империя, Османското иго, турското робство, както го наричаме, разговорно, се е държало благодарение на Западна Европа. Когато съм ги говорил и писал тия неща преди години, ме обвиняваха в език на омразата. Ми да вземат да заведат на Христо Ботев сега на отдел за език на омразата. И един още цитат, който отново потвърждава гениалния геополитически поглед на публициста и поета Христо Ботев. Наистина, в продължение на 40-50, това е от статията «Българския народ трябва самичък да потърси свободата си». Букурещ, 1875 година. Цитирам. Наистина, в продължение на последните 40 или 50 години, българският народ няколко пъти е дохождал инстинктивно до това убеждение и няколко пъти се е улавял и своето ръждясало оръжие, а в последните 10 години неговата емиграция направи доста решителни опити, за да запали огъня на Балканския полуостров. Но всичкото това е посрещало спънки не само от страна на европейската дипломация и от страната на съседните с нашето отечество малки държавици. За мен Христо Ботев, уважаеми българи, е гениален геополитически анализатор преди всичко. Защото от своето хъшовско битие, без пари, глад, мизерия, непрекъсната тревога как ще преживееш следващите дни, седмици и така нататък, той сяда и пише тези гениални прозрения, тези анализи, които за това време го извеждат като водещия анализатор, политолог, мислител, не толкова и не само като поет, какъвто го познаваме. Това е което трябва да се изучава и аз затова не се поколебах, когато Боян Ботев се обърна към мен с призива да помогна за изданието на Ботевите съчинения. Винаги би го направил, защото съм убеден, че тези текстове трябва да се четат от всеки български ученик и студент. И ще правя и това, ще съдействам те да влязат и в учебниците, защото сега ги няма. Сега говорим за стихове, разкази, но не и за гениалната публицистика на Ботев. Тя трябва да се изучава в училищата и в висшите учебни заведения. С това обобщавам и приключвам моят днешен коментар, но все пак искам накрая да ви кажа и нещо не толкова празнично и елейно, но уви, фактологически вярно. Всички сте чували, може би, за прощалното писмо на Ботев, когато се качва на кораба, за да освобождава своя поробен народ, който го посреща как снишен, скрит и там, където отиват да помолят за храна, или ги гонят, или им искат пари за храна. И той тогава казва горчивите думи. Аз този народ съм тръгнал да освобождавам. Класическият случай е с Борован. Село, където те отиват, очакват помощ, очакват от всякъде да излизат надъхани, наперени, гордо вдигнали чела мъже и да се преселят към четата и тя да стане хиляди, хиляди, хиляди. Вместо това тъмнина, тишина, хлопат на портите, спят. И той тогава казва също горчивите думи, Борован, спи и вечно ще спи. Ако ще каже сега, защо се настроиваме срещу духа на революционера? Не, не се настроиваме. Просто трябва да знаем горчивата истина. Трябва да знаем също, че и до ден днешен не знаем как точно е настъпила смъртта на Ботев. От кого е убит? Също неизвестен въпрос. Има много сериозни версии, които опровергават тази обичайната, че някакъв черкезин или турчин в сумръка вече на смърчаването с много точен изстрел далеч го ударил в челото. Всъщност, неговите
съвременици пишат, че той е убит в гърдите, а не в челото и така нататък. Има и съмнение, че не черкези, на някой друг го е застрелял. Но да оставим тази тема за друго разследване. Искам да завърша само с съдбата на неговата жена Венета, която след освобождението се обръща към Стамболов, Стефан Стамболов, този велик държавник, който го величаят десните обикновено, защото той изказал срещу Русия някакви лоши думи. Този велик държавник, който е един виден общественик и вице-президент на мултигруп, но му направи паметник в центъра на София, не на Ботев, на Стамболов, градинката на Кристал. То същия Стамболов се направил, че не познава Венета, макар че познава много добре от Букурещ, макар че са издавали заедно с Ботев песни на Ботева и Стамболова, една малка книжчица, и че Ботев много го е обичал и харесвал. Подминава я, не обръща внимание и отхвърля нейната молба за пенсия, защото тя тогава е мизерствала. Тя е мизерствала с малката си дъщеря, дъщерята на Ботев, Иванка. Ето това са горчивите истини, които трябва да си ги кажем днес на този ден. Не елейните слова, които ще чуем в Калофер или в Борисовата градина. Това е всичко за тази вечер, уважаеми зрители. Гледайте Неделник в неделя от 17 часа. Там ще продължим с моите коментари и с темите, които с моя колега Станислав Цанов ви поднасяме всяка неделя.